Здравейте! Аз съм Калоян Гичев, вие сте с Доброхран по здрав живот. Представям ви рецепта за песто от пресен босилек, домат, орехи и чесън. Слагаме чесъна, домата и орехите в блендера. Ще завъртим, за да стане на сос. И после ще сложим листата от босилека. Следва да сложим листата от босилека. Това е една връзка босилек, така, с добра големина. И сега отново смиваме до получаването на песто. Готово. Виждате, тази рецепта е много-много бърза. Много ароматна. И много приятна. Това е една хубава идея за бързо, здравословно и вкусно ястие. Всичко най-добро, до нови срещи! Очаквайте и следващите броеве на Доброхран. Междувременно може да разгледате и предишните рецепти. До нови срещи!